Здравейте, драги приятели! Вие сте с предаването Доброхран за вкусни и здравословни рецепти. Аз съм Калоян Гичев и сега ще ви покажа как да си направите зимна лютеница. За целта ще ни трябват 100 грама сушени чушки, които са накиснати поне за 5-6 часа. Добре да омекнат. Ето, може да ги видите. Другото, което ни е необходимо, е една шепа сурови бадеми. Това са съставките. На пръв поглед изглежда проста, тя и на втори поглед е доста проста рецепта. И за изпълнение също, но резултата е очарователен. Сега, слагам от блендера чушките. Аз дори тези ги накиснах на студено за повече от 12 часа. Ето така. И първо ще сменим чушките. Слагаме в блендер, затваряме и пускаме. Готово! Смляха се много добре, ето може да видите. Сега е време да добавя бадемите. И може би виждате в чинията малко чушките са си пуснали вода. Ще сложа и нея. Добавям бадемите. И тази вода от чушките. Разбира се, препоръчително е чушките, преди да бъдат накиснати, да бъдат много добре измити, за да може после спокойно да ги обработваме и да ползваме и водата. Отново пускаме блендера, за да получим лютеницата. Готово! Вече имаме една чудесна лютеница. Сега ще ви покажа. Виждате ли? Вече имаме консистенцията на лютеница. Много е хубава! Много! Пожелавам ви и вие да опитате една бърза, лесна, здравословна и вкусна зимна лютеница. Много хубаво станало. Ако блендера ви няма готало или не е толкова мощен, може да добавите и малко вода. Тогава няма да ви стане така гъста, но пък ще се смели добре и ще имате една малко по-рядка, много вкусна и чудесна лютеница. До нови срещи!